Ама не бе, не сме видели пътя. Ама и тура, пак ще мине. Абе, то се слъзна, бре, човече. Тръгна по машина надолу. Не да се лъзга настрани. Хоп. Като си вървеш и излезеш. Но ще една търна за това. И бавничко. Но ще една търна за това. Чакай да ми тръгна. Внимай, че тук не сме квартали. Сега явате от тук, че кафина. Не, яка бе там. С кафините. Дарям кафините и тук да ми. Сега, бъде. Дай ми това. Кафините ке матли. Не, съм влачен назад. Знаеш как съм влачен. Това е облечен. Порандата е голяма работа. Това мога да машина. Яка гледа къде са? 2,9 мотор. Не, бензинка, какво е? Не, там че лъзгата си е майката. Да, виж, аз се отрепах и тук. Алпана, ей тук си там. Лъзгата си е мама майка. Виж. Нека да гледам отдолу. Сега ето, че. Татко! Татко! Ти съм отър. Снимай. Снимам. Клип, Никола. Правя клип спокойно. Дай сега. Ей там отзаде. Направо за градата. Пак за градата, обаче ела от тук. За да може предницата да върви на натам, че няма накъде. Ма не, бабна, тя към Моисей да рече насам. Так да се падне насам. Да, бе, ама трябва да има предницата да... И сега го фанеш тук, ще направи така първо. Ма не там. Ай там. На посредона за градана. Ма тук ще опре в гумата, бе, тати. Няма опиране там, бе, това ще бе. Така. Така. Ако фачеш и това за това града. Какво искаш, мъжете? За да може да дойде и така малко да се долнища. Иначе да отвърнеш отпред. Не, няма да падне. Колко опасно за всяко. Какво да препозна и това препозна. Слушай, най-добре е там. Не ще гледаме. И това ще дойде ту, аля? Е, ту, за това. За да качам, Защото го гледа, вика, добре. ще малко. Не, ръждя съм много. Какво тежи? Никола, какво става, пич? Доста съм си играл. Как се става мъж? Видя ли оня, като викаш, дай накарам? Виж какво става? За една секунда и става беда. Ще навъртим наляво и готово. Върчи вата. Не, ма трябва само да ни препозна насам. Най-добре е ту. Ами да дойде, той е бързано. Мъжки, после няма да мога го обърнем. Бе, глупо. става. Е, тук трябва да го закачам. Обаче, После това стричотка, бавничка. Слушай, Цанко, трябва да го закачам. за мен най-добре е И за ту. мен е тук най-добре. Е цяла града. Защото мога да препозне задната гума още насам. Обаче, дай го. Е ту. То Дай дали повече ще го е хватим да камери. мога. Ама там, че държи и предната. Виж предната вкача. Ама то не ни трябва да ги предпредно, трябва да иде на нататък. Слича насам. Извеш, не вземе се слича още насам, без да тръгне се обърне. Точно това да не вземе това. Да, бе, хубаво. Трябва отгоре, да, отгоре. Колкото може Там една греда здрава ли? Е, бати, това ще си тук. ту. Е ту, е ту. Така. Точно е тук. Ама мушни отгоре, мъже. Така, това че. Има тръба и там да не от прицакат. А, има за спирачките, точно така. Кой че он мачка? Ще смачка тръбата. Браво. Ще го видя. Ще от прицака стирачки ти. Не, му е се взел. Това стричотка, бе, бавничка ще бъде. Бе. Бавно. Може че такова нещо. Ще видите си. Тя трябва да бъде Даже да дърпате. само Е, това може и на... имам стомана на въж. Трябваше да падне задницата. Давай сега. Ой, ние ще помогнем сега. Нека полека и ще помагам се. Ако искате, дайте да закачаме тук. Давай се, да. Не. Не, няма проблем. Само сега ръчната опоната, нали? Дропнал съм на тръба, съм вътре. Аз ще влеза вътре. Внимавай, че много въздух. Абе, защо да не влизам? Какво ще стане като съм? Няма проблем. Това няма да иде. Къде ще? Слушай, О, от това плача нищо не може не да мога стане. да плача. Не. От това плача нищо не може да стане. Никола, Много ще така става мъж, братко. Обърнеш се тук, обърнеш се там. После ставаш ли шофьор, кажи ми? Много са... Да, но няма да съм в планината, шофьор. Няма планината, само на планината. Вика, бях на задната съдата, вика, къде му разбрах, вика, легнах. Как ти помагай му? Към няма страх. Така че е хубаво да стане малко, да опъната да взето и директно да потига. Не, събира пръстка. Вода имаш ли? Ние за първото, което видяхме, че има дърво. Не, още. Откъде ти
ти подоре Василия? Да, бе. Не, бра. Оди, предоставена нагоре. Генералския загон отгоре и между това се слиза. Борка, я закачи Да, въжето. още една ще е. Борка, закачи въжето, видим колко му ще трябва да има. Да мога да обереме луфт. Това въжето има бъл лук. Няма, добре, тежко. Опрайте, колкото е възможно по-малко. Спокойно сте. Само се спокой, тя ще влезе вътре. Трябваше отзад да го закачвай тук. Ама нека сега да дръпне малко. Тя ще опита, той ще покаже. Отзад ако е, ще го завърти хубаво. Къде да го държи? Петела. Да удари, колко се удари? Ударен, това ще прехване, не ще да видим. Какво за да изправя, давай. По-малко, слушай, ако искаш те по-малко, говорите, Той не помогне, по-малко. Само да имаме всяко такова, няма страшно. Няма страшно, няма. Ти са махти от тук. Дайте му помогнем малко. Дай помогнем и ни. обаче, това, че мога да лаша удари пъти. Не, сега ще трябва на кансарда. Виж как го придам. Давай, дигайте. Хатка, дигайте го, за да мога да се такова. Дай да ни опира. Точно така, дигайте. И дърпай. Идете му дава много да го даваш. Не, Да обира с въжето. точно. За да не се преплъвне. Само гледайте да не се върне в маска. Дай. Няма да се сам. Дай. Ага, да, още. Дигай. Върви. Айде. Пайс. Айде готово. Сега. Пак да се стои въжето. Четката. Не. Айде да се свия. Слушай сега, тук наш Няма какво бал, иска? но не се притеснява. Айде, остави се. Наш какво? Влезе ти държи разките вътре и да изправи. Обаче ще Ма трябва да прихваним. Кое? Да опънем да стои опънато. Ама тя е обвърнато, бе. Слушай сега, Иначе наш какво вода. ще влезе и глътко си малко и това ще дойде, въжето е тук. И това ще легне. Той тръгне да прави пак. Не, тате, не ти. Няма се обърне. Не, да видиш ли ляк, няма се обърне. Не може Ма не, аз те държа, бе. Но не от тук, оттатък ще пееш. Защо? Оттатък, не от тук. Дай я, Борка. Цели себе, спокойно, бе. Сега не се отваряй, бе, човек. Ворка, с перашка малко изправи малко. Нави лев. вземи фанелата. Да запали, Борка. Мъжки. Остави панелата, бе, tako. Напали и нави. Хубаво ли стъпна е тук? Маче, изпри! Край, готово. Дай, пускай малко. Още, ма бивай. Ляп, Борка. Ляв, точно. Айде, готов. Готов си. Да, Сега пускай. отпускай. Не, сега не бъде Ти иди отпускайте. отпускай помаленко. Ти е готов. Ама да, Няма се спокойно, Боро. Не дей, газ като отпусна, О, няма лашка само. като отпусна тогава. Хваля. Кажа, стой. Моля ли, дай. Добре. Само като отпусна, ти ще отпуснеш например. Пускай, Ворка. Лекичко. Дай, Танко. Да. Чекай сега да държа, чекай. Чакай, Чакай. Чекай, бе. Примал. Кажа, мага ти кажа. Оставете фанелката, бе, тя не миета. да съм мръкал, не това, че ще се набилиш вече. Пускай леко. Пускай пак, айде. Бавно. Дай. Ма то тук вече не може да се обърне. Идей въртя деца. Не, ляп, Боро. Дръж ляп. Давай надолу, Борка. Танко, отпускай. Пускай, Борка. Само върнима на пътвото ли. Тук въжето му удри. Не. Бавно да пуска. Няма да трябва повече. Пускай малко. Няма да пусне. Няма да трябва. Моля, пускай надолу. Идей откача въжето. Бавно. Идей пускай малко напред. Пусне. Няма да се обърне. Не бъде се дивата. Идей изправя. Аз съм сигурен, тук не може да се обърне вече. Не може. Саня, отпускай. Обаче, знаеш какво? Сано, ето, пускай го. Обаче, че пече малко мана. Да. Отпусти и мани. Ти задък да ме спираш. Няма. Тук вече е готово. Не.
Пускай по-малко. Пускай сега по-малко, докато... Не, да ни пускай. Сега ще пустим, и той е готов. Сега ще стои бързо. Няма ти трябва толкова. Толкова. Кой се следе? Виж къде е смачка само. И топа даже не си. Все още ще го прави. Няма главно, живи здрави. Тя борка със още има леко отпусни. Чекай малко, чекай. Ляв дръж, ляв да запиеш там дума. Ляв. Чекай да маним уния краски. Давай, бе. Много набиваш. Брат, така, давай. Още ляв бърка. Давай, Боро, Ляв бърка. Давай. Пускай. Насам върка, насам, няма да ви. Давай. Дръж тука. Сега лев. Тя да изкара бъде. Боро, насам трябва да се изнесеш после. Лев, горе, лев. Дай наляво, Боро, наляво дай. Ей, тука се качи, Боро, тука се качи. Качи се горе, Тате, качи се! качи се горе. Качи се! Оп, я спри малко, че тече червена течка. Върна. Спри малко, Боро, загаси двигател. Ще го дигна. Загаси двигател и отвори капак. Че вие ще тече червена течност. Не е климатика. Хидравличната система. Ааа, Като да коврила и изтекло от... отвори, Боро. Това не е спукано, просто е изтекло.